Здравейте на всички и добре дошли в канала ми. Понеже на всички ми е много трудно да го правят омбрето, аз ще ви покажа един много лесен начин за направата на омбре. Поне на мен ми е много лесен. Взимам си като основен цвят бяло, нанасям си го. След това ще ви трябва акрилна пудра, която поръсвам на самия гел-лак още преди да съм го изпекла, за да може хубаво да полепне. И слагаме в лампата за 30 секунди. Го слагам аз на мостричката, но на клиента по-добре да сложите за 60 секунди. След като е готово, изчиствам това, което е останало от пудрата и си избирам два цвята за преливка на омбре. Тук съм използвала цветовете на Клареса, но какъвто имате, такъв може да ползвате. Нанасям отгоре на тънък слой, не слагам прекалено много. И от долната страна си нанасям синьото. Пак така на тъничко гледам да не е много дебело, защото става неравно. Не ги допирам цветовете. Гледам, че доста в видеята са допряни цветовете един до друг, но може и така. И след това си взимам и си отрязвам една гъбичка от чинии. Обикновена гъбичка от чинии, като гледам гъбичката да не е от тези по-едри дупки, имат някои, тази е с по-такива ситни дупчици. Хващам с пинцета и започвам да потупвам, като не натискам много, съвсем леко потупвам. Вие ще го усетите, като започнете да го правите, кога започва да ви се прилива цвета. И започвам да си потупвам, докато не ми хареса как се получава. Вече като съм доволна. Ето, той тук на мен ми става също леко на дупчици. Ако си намерите гъбичка с много, почти без дупчици, ще ви се получи още по-добре. Има си такива гъбички за омбре. Ако имате от тях, може да ползвате от тях. Но понеже и акрилната пудра, която сме нанесли отдолу, тя самата задържа цвета и тя стои така на точици. И ето виждате как започват да се приливат цветовете. След това още пак така, преди да сте изпекли лака, пак поръсвате с акрилната пудра. Изтупвате да няма пък прекалено много акрилна пудра, понеже няма да може да се изпече в лампата. И пак слагаме в лампата за 30 секунди на мустричка, 60 секунди, ако правите на някой, на клиентка на ръцете. И ето така е, след като се е изпекло, изтупвам пак прахта от акрилната пудра. И както виждате, не е се добре покрило, затова трябва да нанесем още един път. По същия начин отгоре си слагам същия цвят и отдолу, но този път не нанасям точно както първия път съм ги нанесла, ами само отгоре и отдолу. Сега вие тук не може да видите, но самия натиск, който правя, е само върху горния цвят. Като започвам да дърпам гъбичката надолу, вече докато се допре до долния цвят. И така започва преливката, самата преливка да се прави на цветовете. По
потупвате, докато не ви хареса как се е получило. Ето аз тук поглеждам и не ми харесва и продължавам да тупкам с гъбичката отгоре надолу, като гледам отдолу самата гъбичка, синьото да не го тупна в горния цвят. И така, смисъл такъв, че свалям горния цвят върху долния. Може да го направите и обратното, но движението трябва да бъде обратното, от синьото към лилавото. И след като вече ви е харесал резултата, пак поръсвате с акрилната пудра, която допълнително смесва цветовете и прави преливката много по-хубава. Изтръсквам пак акрилната пудра, да не е много. И сега пак ще изпеча в лампата за 30 секунди. Така, вече като съм изпекла, пак с такава по-твърда четка премахвам излишния прах от акрила. И ето, виждате как се е прелял самия цвят горния върху долния. Взимате си някакъв топ, няма значение какъв. Аз тук съм използвала ръбър топ, но може да си използвате какъвто искате и какъвто имате. Топа той допълнително спомага за преливката на цветовете. Ето виждате как се е прелял хубаво цвета. И изпичаме пак в лампата за 30 секунди. И ето го вече крайния резултат. Надявам се да ви е харесало моето видео, да съм ви била полезна с това. И за да можете да си правите и вие омбрето по този лесен начин.